Добро утро, уважаеми зрители! На 14 март сутрешния блок на телевизия Алфа започва и в днешният пореден ден на предизборната кампания, разбира се, ние обръщаме своето внимание към участниците в предстоящите избори и във връзка с нашето послание, което отправихме още в началото, в старта на поредната предизборна кампания, нашето обръщение към кандидатите за народни представители, партиите и коалициите беше ясно и категорично. Даваме трибуна и възможност на всеки един от тях, който има позиция, има какво да каже и желая да се обърне към избирателите с посланията, заради които се е явил на политическата сцена. Нашата трибуна е отворена и абсолютно безплатно. Ние тук ще говорим по важните въпроси и темите, за да може вие, уважаеми българи, да вземете информиран избор и информирано решение за това каква да бъде съдбата на държавата след 2 април. В връзка с тази наша дейност, това наше голямо желание българите да имат пълна представа и информираност на предстоящите избори, ще проведем и днес разговори тук наживо пред вас в студиото с кандидати за народни представители за това следващо народно събрание, което може би ще започне да взима важните решения по големите теми, които се очаква. Или не? По тези теми ще говорим. Днес в студиото при нас е и Димитрина Русева от организацията на майките. Системата ни убива. Здравейте, госпожо Русева. Вие сте и кандидат за народен представител в момента от Български съюз за директна демокрация. Кандидат сте за народен представител от 13-ти МИР Пазарджик, както и тук в София, 23-ти многомандатен избирателен район. Сигурен съм, че избирателите не само от тези два избирателни района, в които вие сте кандидат, и въобще се интересуват от темите, с които вие се занимавате и искат да чуят това, което ще кажете. Та няма как да не започна директно по темата. Майките от системата ни убива, сте известни в обществото с това, че отстоявате години наред вече каузата на децата, които имат нужда от защита. По отношението към хората в неравностойно положение ли се познава една държава и едно общество? Да започнем от там. И това е, може би, най-важният признак какво е мисленето в обществото и какво е мисленето на държавата като цяло. За съжаление, нашата държава години наред, вече повече от 30 години, ги обрекла на абсолютно бавен геноцид. Това въобще не е пресилена дума. Самите статистически данни говорят в тази посока. Така че да, ние сме на улицата вече повече от 10 години, точно в борба не само за нашите деца, които са с тежки увреждания, ами и за всеки, който е унеправдан от тази система. Не само социална, не само здравеопазване, образование. В общи линии имаме постижения, но тези постижения на фона на това, което би трябвало да се случи, са толкова минимални, че всъщност пътя не води до никъде. Вие казахте 10 годишен период. Ние сме Алфа. Казахте 10 годишен период, в който сте се борите и изразявате вашите граждански позиции. Това обаче е един доста дълъг, особено в общественото пространство, като измервател за време. Имам предвид, много събития се случиха през тези 10 години. Имаше една власт, която като че ли твърде много се задържа. Вие бяхте активни тогава по това време срещу нея. В последствие обаче дойде нещо, което трябваше да бъде ново, различно. Искате ли да поговорим за това, защото много се промени социалната реалност в нашето общество през този период, в който пък вие се борихте за социалните права на хората, които като че ли остават извън обективно? Ами всъщност драмата тук е, че не се промениха кой знае колко нещата. И всъщност те наистина не се промениха. Ние сме от хората, които може би най-дълго сме протестирали срещу предишната власт на Борисов. Повече от една година палатката ни стоя на триъгълника на властта. До последния ден, в който Борисов не му изтече мандата и не слезе от власт. И в крайна сметка имахме наистина големи очаквания. Положихме големи усилия с промяната, с новата власт, да влезем в диалог, да обясним докъде сме стигнали, откъде сме почнали, какво всъщност трябва да се случи. За съжаление, ударихме в същата стена. Аз дори мога да кажа, че тези хора абсолютно не разбраха за какво става въпрос. Разбирате ли, това са хора, които са толкова далеч от
проблемите на обикновените хора, те толкова са се самозабравили, че говориш, може би стената повече ще те разбере. Отношението на тази нова власт, за която говорите, и предишната, по какво се различава? Към вас имам предвид, разбира се. Не мога да кажа, че се различава. По-скоро в един момент в предишната власт може би имаше някакъв страх от зараждащите се процеси, от това, че от масовостта на... Но там също имаше едно лицемерно, да, ние ви разбираме, да, ние нещо ще променим, но ако ние не бяхме настоявали до край, всъщност ние сме постигнали нещо голямо, колкото и да е малко на фона на всичко, което би трябвало да се постигне. Ние постигнахме приемането на първия закон, иницииран от граждани, отвоюван от граждани, написан от граждани с помощта тогава, съответно, на омбудсмана Майя Манолова, и извоюван и приет с пълно единодушие в Народното събрание. Дори тогава, 2018 година, ни станаха на крака всички депутати до един. За съжаление, след това тази власт реши, че трябва да уреже всичко, което е постигнато. Следващата продължи абсолютно в същата линия. Значи имало последователност, обаче в негативна посока. Абсолютно, 2018, да. 2018 още е предходния парламент, преди падането на властта на Борисов. Добре, точно, но така. Вие споменахте името на госпожа Майя Манолова. Да. В онзи период и особено преди ситуирането на първото народно събрание, 45-то, но те доста бързо се завъртяха няколко поред, тогава бяхте в по-близки отношения с госпожа Манолова. Какво се случи между вас? Защо разочаровахте ли се от нея? Ами не, нека да не търсим, така грубо ще се изреза, под волателе. Ние нямаме разочарование лично от госпожа Майя Манолова. На предишните избори се явихме с нейната формация Изправи се България. И до ден днешен с нея имаме така добри отношения. Не можем да загърбим това, което тя е направила за каузата, не конкретно за нас, за каузата, за този закон, за личната помощ, за всичко, което би трябвало да се постигне в социалната сфера. Не можем да загърбим това, което е свършено наистина и е свършено със сърце и по правилния начин. Но да, в момента пътищата ни са разделени, но това не е породено от разочарование и някакви наши лични конфликти. Тоест, този период след протестите, когато се ситуира бъдещето, тогава все още бъдещето Народно събрание, вече е минало, не е имало, да кажем, напрежение или... Тоест, понеже госпожа Манолова присъстваше в 45-я парламент, не знам, може би в този момент дали отстоява каузите, пък които преди това отстоява. Еми, тя може би тогава беше единственият човек, който ги отстоява. Въпреки заявките на другите, така, ще кажа в кавички, партии на протест, защото повечето от тях никой не е виждал на протест. Аз, децека, денонощно сме били на този протест, повече от година, та не сме ги видяли там, но така. Разбирам. Добре, минаха обаче вече, дето се казва, освен няколко народни събрания, изтече да гледаме своето бъдещето. Време от този период. Сега сте кандидат за народен представител. И въпросите за цените, за това как хората връзват двата края, а пък и по отношение на каузите, които основно сте защитавали през годините, може би вие сега сте едни от най-тежко засегнатите предвид огромния ръст на цените на абсолютно всичко. И можем да говорим за недостиг при някои стоки. Все още мисля, че се владее положението, но вече има някои неща, които... Знаете ли, на повечето хора, как да кажа, дори не ги интересува недостига на стоки. Защото те така или иначе не могат да си ги позволят тези стоки. И така или иначе потребителската им кошница се е свила до някакъв екзистенц минимум. По абсолютно очевидни причини. Цени, спекула. Просто наистина хората не могат да си позволят. Минават през магазина, взимат абсолютно най-необходимото и до там. Така че дори да няма туалетна хартия... Да. Проблема става вече
просто заради това, че хората трудно се справят дори с ежедневни разходи. Абсолютно. Само че какво е решението според вас? Разбира се, това най-вероятно е комплексно, разбира се, може би не е само една мярка. Вие споменахте и това, че има спекула и покачването на цените. Може би е трудно да определим кое е водещо, но със сигурност всеки един от зрителите, който ни гледа в момента, изпитва тежестта на целия този проблем на гърба си. Ми да, тук всъщност това е нашата сила, че ние не сме политици, че ние сме част от тези хора и сме част от хората, които може би търпят най- и близките около нас, съответно, тези хора, които са в най-тежко положение, търпят най-много лишения и най-много усещат всичко, което се случва на гърба си. И сме твърдо убедени, че само тези, които наистина знаят 2200, могат да променят нещата така, че да са в полза на хората, а не в полза на картели, монополи, защото това е основният проблем. Няма абсолютно никаква регулация, нито антимонополна, нито антикартелна. Виждаме, че и в момента тепърва държавата започва да предприема някакви мерки. Тепърва. Това вече почти година след началото на всичките тези процеси. Ние тепърва започваме нещо, което не се знае докъде ще стигне и до какво ще доведе в полза на гражданите на България. Откъде трябва да се започне според вас? От регулациите, от гарантирането на енергийните нужди? Защото може би са много комплексни причините, поради които цените са такива. Или пък картела е в основата на... Значи една голяма част от проблема е цялата тази неуредица с енергийните, първо цената на енергийните носители, която и в световен мащаб така няма как да не удари и нас. Но всъщност тук на наше местно ниво има доста неурегулирани... Всичко работи в полза на картели, на монополи. Виждаме, че и в енергетиката, и в абсолютно всяка една част, която ни интересува, всичко е монопол. И няма регулация. Да, ние виждаме, че от едната страна на проблема, ако мога така да го определя, стоят монополите, но пък от другата страна стоят и може би, вие ще кажете дали е така, неадекватната социална политика или пък адекватна, какви трябва да бъдат социалните мерки към обществото в една ситуация като днешната? Кое, може би, би могло поне малко да облегчи положението? И разберете, може би са нужни два вида действия. Бързи и спешни, пожарни буквално, за овладяването на част от ситуацията и стратегически, такива по-дългосрочни. Но сега, като че ли обществото ни повече разчита най-вече на бързите мерки, поради това, че положението е наистина трагично. И всъщност той практиката и живота на хората доказва, че мерките до тук, които бяха взети, са абсолютно неефективни. Тоест, основният проблем е абсолютно всеки един управляващ дъвче тази дъвка, социална политика, социални мерки. Това е всяко второ изречение на всеки един от сега действащите политици, но всъщност... Пак отново нищо не се предприе. Отново това, което се предприе, беше за тези, които нямат нужда. Тоест, принципът е на всеки поравно на калпак. Това, което е тотално сбъркано и чак сега започват да го проумяват, може би. Дали го проумяват или просто го произнасят, защото всяка една следваща мярка, която се предприеме, отново по същия начин. Аз може да имам нужда от много малко, но на мен ми дават същото, каквото има нужда човека, който до мен, който няма абсолютно нищо и има нужда от много повече. Това е сбърканото в цялото мислене. Но това е много бърз вариант и много популистичен. Хвърляме едни пари просто е така в празното пространство, след което се явяваме по интервюта и трибунки и казваме колко много сме направили за хората. Ми не сте.
Не е ефективна на тази. Не е абсолютно тази не е ефективна, да. Защото тази мярка са подобен тип мерки, всъщност подпомагат тези, които нямат нужда. Или нямат толкова вопиюща нужда, жизнено важна нужда. А хората, които остават зад борда? Да, хората, които остават зад борда, са пак там. Потъват към дъното. Разбира се, има една огромна тема, от която се вълнува не само нашето общество. Тя, разбира се, касае геополитическата обстановка и събитията в днешния свят. Ако погледнем през призмата на тук нашата собствената българската призма, тя като че ли много често отсъства от разговорите по тези големи въпроси и обикновено се използват аргументи за някакви големи блокове и съюзи, които имали интереси. И някак по-рядко се чуват интересите на нашите собствени. Разбираме, че вие сте имали инициатива. Говоря конкретно тук за майките от системата ни убива. По отношение на това, че сте организирали подписка срещу това военизиране, което тече като че ли в нашето общество. Да. Не само в медиите. Вече и административно, и политически, и всякакво. Да, мерките стават все повече и ние все повече навлизаме в този, бих казала, не наш конфликт. Няма да стигнем, няма да навлизам в генезиса на конфликта, тъй като той може би ние знаем повърхността от цялата тази военна процедура, но да, тъй като ние сме майки, събрахме много майки като нас, много известни майки, много активни майки в обществото. И госпожа Нешка Робева ни подкрепи, и госпожа Ани Заркова. Да не ги изреждам всички, за да не се почувства някой пренебрегнат и засегнат, но много от нашето, голяма част от нашето общество и ние като майки не бихме могли и не си представяме как решението на някакъв конфликт е с оръжия и с война. Категорично сме против това. И затова още ноември месец учредихме гражданската инициатива Майки срещу войната. Mm-hmm. Събрахме немалко подписи. Внесахме подписката в последното 47-о народно събрание. Съответно, както и по други въпроси, чуваемост по отношение на гражданите няма абсолютно никаква. Потърсиха ли ви някой от партиите, макар че вие до някъде отговорихте на въпроса ми? Потърсиха ли ви някой от партиите в този парламент? Абсолютно никаква чуваемост. Аз ви казах, по абсолютно никакви теми няма чуваемост. Тогава чия е тази власт? Тя не приема, макар че си сменя физиономията през времето, но тя не приема контакт с граждани, не приема комуникация, не ви чува. Инициативата ви Майки срещу войната също, като много други ваши инициативи, се среща с тяхното... Как да го определим това отношение? Ами чисто пренебрежение, незаинтересованост. Абсолютно незаинтересованост. Позицията Майки срещу войната е доста първо категорична, второ гражданска. Аз и за това я разглеждам, защото тук като че ли не обсъждаме големите геополитически конфликти, а по-скоро лично вашата позиция. Тази ваша подписка, пък и позицията ви за похода за мир е продиктувана до някъде и в обобщение на нашия разговор от усещането, че политическия елит се е засилил по-скоро да ни тласка за вкарването ни в този геополитически конфликт, колкото се може по-навътре и отклоняването му от това, че трябва да решава други въпроси. За това ли продиктува нуждата от такава инициатива? Ами нуждата от такава инициатива е първо, защото ние не намираме, че имаме място в подобен тип конфликти. Второ, категорично сме на мнение, че би трябвало да се погледнат първо българските интереси. Това, което е в интерес на българските граждани. И след това да гледаме какви са геополитическите интереси на големите сили. Защото категорично властта не се обръща към интересите на България. Дори по отношение на конфликтите ни с Република Северна Македония, категорично не се защитава български интерес. Тук в конфликта Русия-Украина също не се. Ни все повече навлизаме в този конфликт. Но това не е в интерес на България. Госпожо Русева, може би остава по-малко от минута до края на нашия разговор. Да предложим
бързото, краткото решение не, но това, което ще доведе до реализацията и решаването на проблемите, за което говорите. Защото това, за колкото разбирам, е основно причина за тези проблеми, е, че никоя власт не иска да се занимава с тях. Ами никоя власт не иска да се занимава с тях, защото няма интерес да се занимава с тях, защото се гледат съвсем друг тип интереси. Обикновения, малкият човек, грубо казано, не харесвам тези думи, но никой не се обръща към него. И всъщност решението, според нас, той в името на Българския съюз за директна демокрация, решението е много просто. По всеки един въпрос да бъде питан българския народ. Има начини да не е скъпо, има начини да не тежи на бюджета, защото това съответно е, ще бъде голям въпрос и може би ще се изкара. Това е абсолютно невъзможно. 4-5 избора за 2 години възможни, пък мнението на гражданите. Ами това е тяхното мнение, че невъзможно, не има начин. Когато има воля, има начин. Разбрах ви. Много ви благодаря. При нас тук на живо в студиото Димитрина Русева. Благодаря ви, че приехте нашата покана и че сте тук в студиото. От майките от системата ни убива, както и кандидат за народен представител от Българския съюз за директна демокрация, 13-ти МИР Пазарджик, както и 23-ти МИР София. Благодаря ви, госпожо Русева. Уважаеми зрители, ние правим кратко прекъсване за реклами и след малко се връщаме отново тук в студиото.